Как да комбинираш петте типа? Имаш 5 силни съставки: болка, грешки, трансформация, авторитет и разговорно съдържание. Но хубавото ястие не се прави само с една съставка, колкото и добра да е тя. Представи си да ядеш само сол или само захар. Магията е в рецептата, в начина, по който ги комбинираш. Да използваш само един тип съдържание създава дисбаланс. Да ги комбинираш с рецепта е това, което създава система, която привлича и конвертира. Днес се учиш да приготвяш това ястие. Защо само един тип създава дисбаланс? Всеки тип, в излишък, има страничен ефект. Ако правиш само съдържание за болка, потискаш и изтощаваш аудиторията си. Ако е само авторитет, отекчаваш и звучиш като преподавател. Ако е само трансформация, приличаш на постоянна реклама. Ако е само разговорно, не изграждаш стойност и доверие. Балансът не е лукс. Той държи аудиторията ти ангажирана и я движи напред по пътя. Нито един тип не печели сам. Печели комбинацията. Препоръчителното съотношение. Няма една единствена магическа формула, но една балансирана смес, която работи много добре за привличане, е тази. По-голямата част от съдържанието ти трябва да дава стойност и да свързва болка, грешки, авторитет и разговорно. А по-малка част да показва трансформация. Помни правилото 4 към 1. Давай много повече, отколкото искаш. Ето лесен ориентир за всеки 5 съдържания. Едно за болка, свързване и разпознаване, едно за грешки, стойност и авторитет, едно за авторитет, да покажеш, че знаеш, едно разговорно, да провокираш взаимодействие, едно за трансформация, да запалиш надежда и социално доказателство. Това е ориентир, не усмирителна риза. Важното е нито един тип да не доминира и всички да се появяват редовно. Моделна седмица. За да не го мислиш всеки ден, ето ти моделна седмица с 5 публикации от понеделник до петък. Копирай я и я попълни с идеи от своята банка. Как се навързват общият ефект? Красивото е как се подсилват през седмицата. Болката в понеделник хваща вниманието. Грешките във вторник и авторитетът в четвъртък изграждат доверие. Разговорното в сряда поддържа връзката жива. А трансформацията в петък запалва надеждата и оставя потенциалния клиент да мисли. И аз искам това. Повтарян седмица след седмица, този цикъл води аудиторията ти от непозната към потенциален клиент. Това е колелото на привличането в движение. Настрой според резултатите си. Рецептата е отправна точка, не закон. Използвай статистиките си, за да я изпипаш. Ако съдържанието за болка генерира много повече разговор, направи малко повече от него. Ако авторитетното не задържа в твоята ниша, промени формата. Наблюдавай кой тип ти носи повече съобщения, не само повече лайкове. И му дай малко повече тежест. Перфектната смес е тази, която работи за тията аудитория, а само данните ще ти я кажат. Реален пример. Марта публикуваше добре, но всичко беше съдържание със стойност и авторитет. Полезно, но студено. И почти без съобщения. Тя приложи моделната седмица. Добави болка в понеделник и трансформация в петък. И сложи разговорно съдържание по средата на седмицата. Промяната беше незабавна. Болката изстреля разпознаването, разговорното напълни коментарите, а трансформацията започна да носи въпроси като Как го направи? същото усилие, но балансирано. Тя премина от информиране към привличане и конвертиране. Чести грешки. Да прекаляваш с един тип. Най-често само авторитет отекчава или само болка изтощава. Балансирай. Никога да не включваш разговорното. Без него събираш аудитория, но не разговори. Да забравиш трансформацията. Без надежда и социално доказателство липсва тласъкът към действие. Да следваш рецептата сляпо, без да гледаш данните. Настройвай според това, което работи в аудиторията ти. Практичен съвет. Планирай съдържанието си по седмици, не ден за ден. Всяка неделя вземи банката си с идеи и назначи тип за всеки ден, следвайки моделната седмица. За 15 минути имаш цялата седмица балансирана и решена. Това, освен че гарантира баланс,
Премахва завинаги въпроса какво да публикувам днес. Вече знаеш как да комбинираш 5 типа в балансирана седмица. Последната стъпка от модула е да превърнеш това в система, която никога не се проваля. Стратегически календар, който организира цялото ти съдържание в средносрочен план. В следващия урок – стратегическият календар за съдържание.